Уважаеми господин кмете, уважаеми ветерани, кметове на населени места, общественици, дами и господа! 9 май е знакова дата в съвременната история, която приковава вниманието на света с необикновена символика. От една страна, това е краят на Втората световна война, победа над злото, а от друга, олицетворява човешкото единство, основано на просперитета, зачитането на човешките права. 9 май е денят на Европа. И това не е случайно, защото паметта за миналото е залог за случващото се днес, за бъдещето. Днес отдаваме почет, както пред падналите по бойните полета мъже и жени с кауза, така и пред съвременните посланници на мира и обединението в името на един различен, човешки световен ред, в който всеки от нас трябва да има своето място и трябва да бъде себе си. Следва ритуал по издигане на знамената на Република България и Европейския съюз и химна на Република България и одата на радостта, химна Европейския съюз. Предоставям думата на господин Минев, заместник кмет на община Карлово, за приветствие, свързано с Деня на Европа. Днешният ден, 9 май, се отбелязва и като Ден на Европа. На този ден, през 1985 година, в Милано, лидерите на Европейския съюз решават да се чества като празник Ден на Европа. И причината е, че преди 64 години е направена първата стъпка към създаването на Европейския съюз. На този ден в Париж, на фона на опасността от Трета световна война, която би погълнала цяла Европа и света, френският министър на външните работи Робер Шуман прочита пред международната преса декларация, с която призовава Франция, Германия и други европейски страни да се обединят в производството на въглища и стомана като първа стъпка към Европейска федерация. Той предлага да бъде създадена наднационална европейска институция, която да управлява въгледобивната и стоманодобивната индустрия, сектор, който по това време е бил в основата на военната мощ. Страните, към които той отправя призива си, са тези, които само 5 години по-рано воюваха помежду си във Втората световна война. Война оставила след себе си чувството на материално и морално опустошение. От тогава 9 май символизира стремежа към единство, мир и просперитет в Европа. В България 9 май е обявен за Ден на Европа през 2005 година. Денят на Европа е повод за празнични изяви в много европейски държави. Това е още един начин хората от различни нации да се чувстват обединени европейци. Тази дата става символ на обединена Европа, наред с синьото знаме с златните звезди, Одата на радостта от Деветата симфония на Бетовен по текста на Шилер и Единната европейска валута. Всяка страна избрала демократично да се присъедини към Европейския съюз, подкрепя неговите основни ценности. А те са мир и солидарност.
Тези ценности намират израз в икономическото и социалното развитие с екологични и регионални измерения, които гарантират достоен жизнен стандарт на всички граждани. Въпреки че Европа съществува от векове, елементите, които се обединявали при отсъствието на правила и институции в миналото, са били недостатъчни, за да предотвратят ужасни трагедии, каквито са войните. България, която е единствената от днес съществуващи държави в Европа, в цялата си история с това име, през последните години полага усилия. Членството в тази велика просперираща общност, основаваща се на солидарност, да ни доведе до ценностите, завещани ни още от нашия съгражданин, апостола на българската свобода, а именно да бъдем равни с другите европейски народи, зависи от нашите собствени задружни сили. И чак тогава от тях, от тези задружни наши усилия, от единението ни като нация, както пророчески ни завещава Васил Левски, да се сбъдне и другата негова мисъл. Българско ще гърми най-бляскаво като етничка държава в цяла Европа. Европейското единение беше градено дълго, трудно, с взаимни отстъпки и истинска солидарност, чието прояви и ние българите усетихме. Вземайки пример от това, ние трябва да сме убедени, че от нас зависи да няма пречки да изградим държавата, която заслужаваме. Единственият противник, който трябва да преодолеем, са нашите стереотипи, начини на мислене, недоверието в собствените ни сили като народ. Вярвам, че българите могат да мечтаят и да реализират мечтите си. Затова в този тържествен ден, в който европейците празнуваме своето обединение, да си пожелаем да бъдем по-амбициозни, по-смели, по-силни, по-единни. Само заедно можем да гарантираме европейското бъдеще на държавата си и нейното достойно място в обединена Европа. Днешната амбиция е да се изгради Европа, уважаваща свободата и идентичността на всички нейни граждани, запазвайки в единство многообразието. Честит празник! За слово по случай 69 години от края на Втората световна война предоставям думата на господин Петко Терзийски, председател на Общинския съвет на Съюза на ветераните във войните от България. Днес честваме 69 години от края на Втората световна война и Денят на Европа. Втората световна война е най-мащабната, най-жестоката и най-кръвопролитната война в историята на човечеството. В нея вземат участие 61 държави, които представляват 80% от населението на Земята. Във Втората световна война са дадени над 55 милиона жертви, от които само 25 милиона от страна на Съветския съюз. Общо във войната са мобилизирани над 110 милиона души. Втората световна война се води на три континента – Европа, Азия и Африка. И се води също на три океана – Тихи океан, Атлантически и Северен ледовит. Българската армия взема дейно участие в заключителната фаза на Втората световна война. Нашите бойци се сражават от страна на Трети украински фронт, командван от легендарния маршал Фьодор Толбухин. Българската армия официално може да приеме, че участва в войната в две фази. Първата фаза, септември-ноември 1944 година, участваме с 455 000 души, разпределени в три армии. И във втората фаза участваме с 110 000 души, разпределени в 6 пехотни и 2 моторизирани дивизии. За героизма, за себеотрицанието, за смелостта на българската армия са написани хиляди томове. Но аз искам да обърна внимание само на факта, че в войната за участие във Втората световна война
са се записали над 18 000 доброволци. Една голяма част от тях са жени на крехката възраст между 17 и 20 години. Днес мислено си връщаме в годините и в дните на Втората световна война, когато земята вреше и кипеше от вражески, артилерийски, минометен и картечен огън. Вие, уважаеми ветерани, преминахте през този огън ад, за да донесете свободата на своите рамене. Поклон за всичко, което направихте за българската армия и за България. Бъдете живи и здрави! Честит празник!